След 20 години ще сте по-разочаровани от нещата, които не сте направили, отколкото от тези, които сте свършили. Затова напуснете, отплавайте от безопасното пристанище. Пътувайте, мечтайте! Започнах дромомания по здравната телевизия Код Хелд с тези думи на Марк Твен, защото любопитството е здравословно и поддържа духът ни жив. Аз съм Магдалена Гигова и нямам търпение да започнем да пътешестваме заедно. Всяка година си направих така е, план в е, е, зимните месеци, е, януари или пък юни, както ми е по-удобно, да пътувам, но да пътувам поне между 3 и 4 седмици навън. Дълги пътешествия зад океана. Това ми дава широк хоризонт да... Усещам живота и да разбирам колко е прекрасен света и това усещане да го споделя. Най-често съм пътувала с, с сина ми. Усещането да се докосваш до различни култури и да имаш а, чувството, че ти го заслужаваш това. Защото си го подаряваш, това някакси много лесно ми се получи да стане традиция. Едно от другите ти духовни преживявания е в Китай, да. където си се запознала, но и си се потопила в учението на Кунфуд. Да, а, това е едно любимо мое. Учение, да имаш усещане да отвориш проекция, която е на хиляди години, Сава на Бога, екскурзоводката беше с такъв интерес, и докато разглеждахме китайската стена, тази армия Търкотената армия, много впечатляващо е да си представиш три стадиона с запазени физиономии и различни е различен. Вимици, всеки е различен. А, тя ни е обясни, че по-скоро това са изобраз, изображения на а, монголски войници, защото ръста им беше видимо по-висок от а, средния а, китайски, а, нали, а, средния китайец и а, тази иерархия на. Военнослужащите, а, строго е запазена и а, наред с а, това, което виждахме, а, нейния разказ за, за това, че колкото е леко нещо, толкова е тежко. Следващият ми гост няма нужда от представяне. Той е превърнал името си в запазена марка, а екстравагантният начин на обличане в правило. Така че мога да ви представя Минчев. Евгений Минчев. Здрасти. Здрасти. И понеже всичко, с което се заемаше ексклюзивно, както е модно сега да се каже, да. съм те поканила да ми разкажеш за онзи Лондон, в който средностатистическият турист, който лети с Уизер, не може да попадне. Да. А пък ти си имал късмета или привилегията да бъдеш там гост и дори, може би, домакин на някои места. Да. А... Аз знам, че си член на клуб Мосиманс. Точно така. В който не можеш да звъннеш на вратата и да кажеш, здрасти, аз съм маги и да. искам да пия едно кафе при вас. Може, но ще кажат маги до... входа за доставчиците от другата страна. <laughs> и, и не им сервираме <laughs> кафе. Да. да. А, истина е да права си, че това е един от много ексклюзивните клубове. Той е на над 30 години. А, и ако за българи не е по-лесно да си представи какво е нивото на този клуб, те организираха сватбата на Уилям и Кейт, на Хари и Меган. Те направиха юбилея на кралицата 60 години на трона. Те направиха 80 годишната на Горбачов. Вътре, в различни... по различни поводи е присъства Елтън Джон. А стълбата, която отвежда от първият етаж, където е ресторанта, към малките зали, всяка от които е кръстена на различна голяма марка, има снимки с хората, които са присъствали като гости на този клуб. На една от снимките е принт Чарлз, който слиза в кухнята на Мосиман, лично при Антон Мосиман, който е носител на три мишелинови звезди, за да го поздрави. Дали това е много лесно да се намери в интернет и да се а, удостовери, че е така. Самата кралица Елизабет II връчва Два пъти награда, едната от които е титла всъщност, орден, Орденът на Британската империя на самия Антон Мосиман. Гледайте целите епизоди в